На 9 и 10 април в столичната зала ASICS Arena се проведе държавното първенство по олимпийско карате за всички възрасти. В него взеха участие над 600 състезатели от 34 клуба цялата страна. 24 състезатели от спортен клуб Дарис Кюстендил взеха участие в първенството, като завоюваха невероятен успех за клуба. Представянето ни е изключително успешно. Успяхме да изиграем 14 финала, като от тях спечелихме 7 златни медала, 7 сребърни и 3 бронзови. Се наредихме на четвърто място в комплексното класиране по медали, което също е в момента най-успешното държавно първенство за нашия клуб до сега в историята ни. Определено с всяка изминала година качваме резултатите, ставаме се по-добри като клуб, имаме група в София, в Кюстендил, занимаваме се доста активно. Всяка следваща година състезателите в клуба израстват и надграждат постиженията си. Миналата година имаме доста участници в националния отбор, които играха на европейски и на световни първенства, като основно Тодор Насев успява да достигне до 8-на финал на световното първенство по олимпийско карате за мъже. И стана и трети на балканското първенство за мъже до 21 години, което не се беше случило последните няколко години на нито един българин. Имахме и пето место на Световната младежка лига на Габриела Церянова, седмо място на Александър Стефанов. Силна година беше, както знаете, и Тодор Насев успя да стане спортист номер 2 на град Кюстендил. Надявам се в бъдеще да имаме още успехи. Продължаваме да работим в тази насока, заяви Борислав Иванов.